още кислородно. Вижте. Подлията Антанта отново взе поредната си жертва. Опит Assassination също нашия лидер. Колю Мутрата. Боксера под прехор. Вижте как хълца. Този борец. Коля, кажи си мъката. Кажи кой ти ме направи това, бат. Този крак повече няма да бъде същия никога. Опит за убийство, брате, с този крак тренираме! О, надвин, че бъркаш в раната дълбоко. Гледай. Не бъркам. А кръка му отзад не искате да знаете какъв е. Добре, види му. То се вижда, че го няма, обаче отзад висят месата. Къде бе? Господи. Абе, къде бе? Господи. Като в Багдад малко да клати камерата. Няма отзад. Ще е мръсна фанелка. Това е човек, който се опитаха да го застрелят и го унищожат току-що. Какво ще го правим? Няма да Чистиш, ама вземи. Айде направете нещо, бе. От чантите ми. Добре, че си водим медицински лица, макар че се опитаха да извършат покушение срещу Колю. А после, каква там беше? Ице, бате, чакай тук да ти извадя от цицата 1 лев да купиш още. Ето, опитат се да ни подкупят с пари. Две такива... Какво трябва да купя още? Две, как се каже, кислородни води. Чакай, сложа камерата така. Да лава момент. Естествено, че снимам още. Там има. Какво са още кислородни води? Вижте как се мъчи. Едно говори вече. Не. Бате, боли ли? Кажи. Кажи! Само лепен. Кажи, бат! Бате, ръката ми е 100% Не, спукана. може. Ама изчупена да е, брате. Дай пи. Гаранция ти дам, разбираш. Толкова боли в момента. Господи. Вечерта ще свърши Пирогов. Аз го видях. Убийци! Спокойно, войнико, ти го направи за страната си. Не си чувствам една търка, Аз нямам дума. Дори чувства нямам. Вижте това лице. Вижте това лице. Изнорено. От мъка. Това го служи са. Ами още едно. Ето, дойдоха остатъка, бата. От екипа да те довърши. Ало, ма той скосъм, че ще те нажигай. Ще ви убия. Господи. Дай е това. Да, върнеш да иде тише. Чакай, аз ще откъсна. Има ножичка. Чакай, има ножичка. Аз следя медицинските екипи какво правят. Да спасят този смел войн. Мога да разбереш, че ми трепей долу точно. Това е от шока. Не е лесно, че го няма десния крак. А левия да е наполовина. Но за това как са казали спартанците, бат, имаш резервна. Имаш дясна. Ръка да ме боли, как да ме боли. Имаш дясна, спокойно. Дай не, ще го правим. Ще махнем това. А за ръката не знам какво ще направят вече. Честно. Освен да отрежат, бат. Не мога да ги убиеш, не мога да се бориш с тях. Ще го убия чисто и казвам. Не, утре само като изтързеш, ще го убиеш. Ще ми се свързане, ще го убиеш. Коле, бате, на кума си не можеш. Защитне го. Да, още едно е тук. Ице, бате, можете вземи една поне кислородна вода. Трябва да взема кислородна вода. Спирам на пауза директното предаване от Багдад. Директно излъчване. Коле продължава да хълца. Включим се малко на живо.